ايوه Ето са 202-217. This is underlay table. This is the pressure foot. This one. Снимаш? Да, кое натискаш? Едно. Да. F1. F1 пак. Enter. И вече си иска толчок. И вече той сам спочва да се прави. And now it's moving. Той вече сам си прави. Сега виж почва ти казва да боли. Ти жо трябва да Престои време. Той тук има още един проект. Той там си прави. Да. Не, не, това, това.
Аз ще пиша до задното малко телефона, само да, да направи. It's ready now. Okay. Ставяш ли? Вече допълнително настройки. Два на два минута.